твоя ден след новините продължава. В Хасково ще гласуват, забележете, три пъти това лято. Причината е, че съдът касира изборите за местен парламент. Така в общината ще избират и общински съветници. Димитър Иванов с подробностите сега. Действително, доста гласуване се очертава пред Хасковли това лято. Това всъщност се налага след като Върховният административен съд потвърди решението на Хасковския административен за отмяна на резултатите от изборите за общински съвет в общината. Причината бяха нарушения, които бяха открити при повторното преброяване. Вещите лица се натъкнаха на разминаване в отчитането на действителни и недействителни бюлетини. Променя се и нужната бройка за избиране на един общински съветник. За това и съдът определи, че изборите трябва да се проведат наново. Жалбата беше от името на 6 партии. Какво обаче следва от тук нататък? Председателят на Общинската избирателна комисия Добромир Якимов ще ни каже. Първо, знаем ли вече кога ще бъдат изборите за Общински съвет и нещо много важно, има ли вариант те да бъдат 3-1 заедно с парламентарните и изборите за Европейски парламент? Категорично 3-1 няма как да бъдат, доколкото изборите за общински съветници, за Европейски парламент и Народно събрание се провеждат по различни правила, отделно от различни избирателни комисии, местните от общинска, националните и за Европейски парламент от районна избирателна комисия. Различни са и сроковите, и изискванията за двата избора. Очаквам за новите избори за общински съветници да бъдат на 24 юни, но все пак очакваме до края на другата седмица указа на президента на Република България. От наша страна, като их сме уведомили своевременно ЦИК след наше заседание и процедурата е такава, че ЦИК трябва да уведоми президента на базата на съдебното решение и който да издаде указа и оттам вече се изпълняват действията по хронограма. Преди да си поговорим за това доколко мотивирани ще бъдат избирателите според вас да стигнат до урните, нека кажем какво следва от това решение. На практика Общинският съвет, който беше избран на есен, престава да съществува в този му вид. Какво се случва? Да, Закона за местното самоуправление и местната администрация е категоричен, член 23, алинея 6, предложение 2, че автоматично се възстановяват правомощията на стария общински съвет, действащ мандат 2019-2023 година, който следва да встъпи в правомощията си и за който председателят му следва да го свика на заседание. Ние сме уведомили председателя, представили сме решение на ОИК и очакваме в тази посока също да се сформира стария общински съвет. Междувременно имаме и молби за откази от общинските съветници от стария мандат и своевременно извършваме и замени с следващите в листите. Така че си действаме по правилата, които са в закона. Валидни ли са обаче решенията, които е взел Общинския съвет, който с това решение се отменя като Общински съвет, тези общински съветници? Да, и в тази посока категорична е практиката. Всички граждани, организации могат да бъдат спокойни, доколкото решенията на Общинския съвет настоящия, който вече е разпуснат, са стабилни административни актове. Те запазват своето правно действие, а решението на административния съд действа за на в бъдеще, екс-нунг се казва, и по този ред нямаме опасения за някакви проблеми. Тоест, това не е основание тези решения да са невалидни или да бъдат обжалвани? Не, това не е. На това основание не могат категорично да бъдат обжалвани тези взети законосъобразни решения. Добре, за финал, вашето предположение, след толкова много избори през последните години, след изборите на 9 юни, ако следващите са на 24, ще има ли кой да дойде да гласува? Ами вижте, предвид и това, че е и летен сезон, преди това, че избирателите вече ще са гласували на 9 юни и следва пак да ги викнем само за общински съветници, очаквам ниска избирателна активност, дано да бъда опровергано, моите съмнения са такива, ще бъдат категорично под 40-39, там някъде като процентно съотношение, доколкото няма как да бъдат мотивирани, още повече, че и тук изборите няма да бъдат за кмет, където съответно ще предизвикат, нали, по-голям интерес, а само за общински съвет. Но в тая посока вече и самите партии трябва да направят необходимото да активират своите избиратели и гражданите на община Хасково да гласуват.
Добре, благодаря ви много. Дано да намерят вариант да ги мотивират да стигнат повече хора до урните. В крайна сметка за това са изборите. Благодаря ти, Митко. Това ще бъде тема и за